Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader и в днешния анализ ще разгледаме малко по-различни неща, защото при основните валутни двойки няма съществена промяна, движение има по преобладаващите основни трендове. Затова искам да разгледаме няколко инструмента, които по принцип нямам време кога да ги разгледам, защото анализите ще станат прекалено продължителни. Това, което гледаме в момента е соя, графика на соя. Какво е интересното при нея, че цената днес пробива важното ниво от 1117. Виждаме, че то беше съпротив за цената, подкрепа няколко пъти, три пъти. Днес го пробива. Защо е интересно това нещо? Ако погледнем на седмична графика, ще виждаме, че цената е в страничен рейндж. Липсва силно покачване. Веднага може да обозначиме важното ниво на подкрепа, формирано от това доджи. Знаеме, че дъното на доджито показва ниво на подкрепа. Така че това е нашия по-далечен таргет. Разбира се, ако решим да тръгваме този инструмент. Затваряне под долната линия на Bollinger показва и преодоляване на това ниво. Показва, че започва така нисходящо движение. Цената е много близко до кръглото ниво, той е психологическо от 1000 долара. Така че може да има някакво връщане и тестване на това важно ниво от 1017 и цената след това да продължи нисходящо, докато това ниво 1117 остава съпротива за цената, съм по-склонен да вярвам, че ще стане свидетел на нисходящо движение. Първият таргет е този, който виждам в момента, и втория по-далечният таргет. Така че интересни ситуации се развива тук. Сега да разгледаме какво се случва с памука. Защо е интересен памука? Тук при него пак имаме рейндж. Рейнджовете са повечето хора, понеже няма такова силно движение, считат рейнджовете, че са трудни за търгуване, но когато са на голяма времева рамка, тогава може да открием много добри възможности за търговия. Виждаме, че долното ниво пак имаме странично движение, подкрепа при формирания чук, който съвпада с 65 долара. Сега ако върнем на дневна графика, виждаме, че тук има излизане. Тук обаче какво не ми харесва? Не ми харесва, че има много близко ниво на подкрепа и тук още едно ниво на подкрепа. Така че няколко нива, които цената може да спре и по-трудно може да се оформи добро съотношение риск-печалба. Така че ако трябва да избирам предпочитан варианта пред предишния инструмент, да разгледаме сега какво случва с протоколовия сок. Протоколовия сок се намира цяла година в много добро покачване. Миналата седмица цената затвори под средната линия. Виждаме каква силна дивергенция. Под средната линия на Bollinger и под построения канал. Сега се опитва да се върне. Вероятно ще тестваме, ако е тук, трябва да го отбележим това ниво. Ниво на подкрепа предишно, което горе-долу ще съвпадне зоната му с долната линия на канала. Ако тя се превърне в съпротива, намериме съпротива тук, може да очакваме по-продължителен спад. Разбира се, най-близкото ниво на подкрепа ето тук. Трябва да решиме дали може да оформиме добра сделка с добро съотношение риск-печалба при обръщането на цената и първи таргет на това ниво. Интересна е също ситуацията при Light Crude Oil. При него този инструмент имаме падаща звезда, доджи, падаща звезда, които се формираха през миналата седмица. Цената обаче, вижте как намери подкрепа на този гап, който имаме, долната страна на гапа. И в момента сме точно на едното ниво на съпротива, формирано ето така, от най-високата точка на тази падаща звезда и следващата падаща звезда. Така че тренда отслабва на дневна графика тук, то се забелязва от дивергенцията, забелязва и от свещите, но в момента протича някаква атака на биковете, която е в точно зоната на първото ниво на съпротива.
евентуално може да стигне второто ниво на съпротива и след това да последва пак някакво обръщане на цената. Ако цената затвори над това ниво 54-44 долара, считам, че по-вероятно точния момент не е настъпил за обръщане на цената. Виждаме, че имаме тясно странично движение, затваряне над него, но това затваряне не е с голяма бича свеж, която ни покаже сила на бичата група. Точно обратно, имаме дочита, които ни показват изравняване на двете мечета и бичата група на силите им. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за гледането. Пожелавам ви успешни сделки.